Не. Дай. Кучето по една доктор стана трябва да пусне да седни да глава фигуран. Лошия човек с ръка да се нарича фигуран. Значи, да е директно да атакува срещу кучето. Кучето трябва да не проявява слабост, да реагира. Нападността според така, който се председател на клуба всички отбраната е задържан, взима се палката и оръжие и изпълнение на задачата на кучето.